Господин Волов, през последните дни в Червен бряг се случиха така някои, бих казал, грозни и жестоки събития във връзка с отравянето на кучетата. Значителен брой кучета, бих казал, защото имаше много коментари в социалните мрежи. Дори се появиха директни обвинения към община Червен бряг, че общината има пръст в тази история. Какъв е вашият отговор по въпроса? Значи, моят отговор също беше публикуван в интернет пространството. Там съм показал договора, с който общината работи. Последният случай, когато се позовахме на фирмата, с която имаме договор за работа с бездомните кучета, данните се виждат. Официално заявявам, че общината в мое лице и в лицето на служителите на общината нямат отношение към разпръскане на отрова и към тровене на безпризорни кучета, да не говорим за тези, които са собственост на гражданите. Дотолкова, доколкото сме получавали сигнали за кучета, които по една или друга причина са били отровени, съм изпращал инспектората, но това е постфактум. А иначе, като превенция е това, което съм показал като договор и като резултат от действието на този договор. Тук искам да кажа, че договора с фирмата е по наша заявка, така че периодически ще извикваме фирмата и ще обработваме бездомните кучета по този начин, по който всички граждани са прочели. А дали пък камерите не са запечатали извършителя, защото доколкото ми е известно, отравянето се е случило така и в центъра? Ако има конкретни данни за конкретни хора, които са участвали в отравянето, ще помоля наличната информация да се предаде в РПУ, разбира се, може и до общината, за да може по съответния ред да се направи разследването. Но пак казвам, стига да има конкретна информация, тя по съответния ред би трябвало да бъде сигнализирана, поне до момента в общината не е получена такава конкретна информация. Без значение дали става въпрос за видеокамери или граждани, които на приемен ден или по друг повод да дойдат да свидетелстват, че са забелязали определени хора, които да се занимават с тровене на домашните кучета. И понеже сме на тема кучета, бездомни, домашни, а каква е събираемостта на данъците в община Червен бряг на собствениците на кучета? След малко ще ми се подаде информацията и ще обявя официално за това от началото на годината, колко собственици са си платили данъци, така че в рамките на интервюто ще имате тази информация. Оказва се, че за текущата година само 10 наши съграждани са си платили таксата за домашен любимец, така че ако стъпваме на сериозните данни от общината, в Червен бряг има само 10 законни домашни любимци. С това не искам да кажа на притежателите на домашни любимци, че трябва да си плащат по-навреме данъците, а само да обърна внимание, че все пак, когато се застъпва определена тези страна, собствениците трябва така да си дават сметка, да си изпълняват и другите задължения, касаещи узаконяването на техните любимци. В община Червен бряг вече има много въпроси. Защо общината с обещанието си до момента не е започнала изкърпването на пътищата, на улиците и изобщо инфраструктурата, която влиза в границите на общината? Значи, напред трябва да направим няколко разграничения. Първо, улиците на територията на община Червен бряг и пътищата на територията на община Червен бряг се делят на категории. Тези, които са четвъртокласна пътна мрежа, говоря за пътищата, се поддържат от общината, останалите се поддържат от Агенция пътна инфраструктура. Същото се отнася и за улиците на територията на град Червен бряг. По-голямата част, разбира се, с общинска поддръжка, но основните улици, които свързват републиканската пътна мрежа, също трябва да бъде ремонта от страна на Агенция пътна инфраструктура. Това като уточнение. По една или друга причина се забави процедурата за цялостното асфалтиране на улиците през тази година, но тя вече е обявена. В сайта на общината процедурата е обявена. Надявам се до 2 седмици фирмата да бъде избрана и да започне. Говорим за
цялостния ремонт, това, което ние казваме, асфалтиране от бордюр до бордюр на определени улици и на определени участъци от улици. Това ще стане до две седмици. Иначе закърпенето на дупките не сме спирали и в момента изкърпваме дупките, даже след като общинските съветници гласуваха, закупихме допълнителна техника, която увеличава качеството на запълването на дупките и с нея фактически се работи по-добре, по-ефективно финансово и имаме възможност да правим по-качествен ремонт. Така че специално за кърпенето не сме спирали и продължаваме да се работи. А що се касае до това, което е задължение на Агенция Пътна инфраструктура, техните уверения бяха, че в края на месец май, началото на месец юни, ще отпочне ремонта на територията на община Червен бряг на пътищата, улиците, които са част от републиканската пътна мрежа. За съжаление, по една или друга причина закъсняха, но добрата новина е, че от вчера фактически фирмата, която работи по указание на Агенция Пътна инфраструктура, вече пътува от Радомирци към Рубци, към Червен бряг и на територията на Червен бряг. Така че, за съжаление, пак казвам, закъсняха, но в рамките на следващата седмица-две, това, което Агенция Пътна инфраструктура е планирала да го направи, ще го направи. Пак казвам, да, закъсняваме, но се работи. Появиха се въпроси, свързани с дейността на болницата. Има един въпрос, дали ни е необходима изобщо болницата? Трябва ли на Червен бряг болница на обществото, на гражданите, на жителите от населените места? Значи до мен такъв въпрос не е стигнал. Моето мнение твърдо е, че болницата е необходима за общината. Още повече, че тя обслужва не само общината, а и част от регионалните населени места в някои дейностите, като например хемодиализа и някои по-високо квалифицирани дейности, които нашата болница има право да ги упражнява по така наречените пътеки, а съседни на нас болници, включително и Луковит, нямат права и нямат договори с Здравната каса да ги упражняват. Така че моето твърдо убеждение е, че болницата е необходима. Друг е въпроса доколко тя е ефективна и доколко икономически, нали, се управлява целесообразно. Но това са други разговори. Ние правим необходимото да повишаваме техническата въоръженост на болницата. По решение на Общинския съвет и през тази година закупихме два много важни апарата, с които нивото на обслужване ще се повиши в болницата. Така че моето конкретно мнение, а и мисля и мнението на Общинския съвет, че болницата е абсолютно необходима. Друг е въпросът за държавната политика в здравеопазването и доколко тази държавна политика насочва нещата към това общински болници, особено в общини, които са средни общини и по-малки, доколко е възможно, нали, болницата да се самоиздържа от това, което получава по договора с Здравната каса. Това са сериозни разговори, можем да ги водим, ние ги водим в Общинския съвет, но пак казвам, поне аз на този етап не поставям под съмнение необходимостта от общинската болница. Така е, в този ред на мисли и този отговор, по мнението на един наш съгражданин, според него болницата така е един заплатник за специалисти, по неговите думи. Дали това е така или не е така? Значи разговора за това, че здравеопазването се превърна в търговска дейност, не е само за нашата община. Всички ние сме свидетели как в последните години, за съжаление, хуманитарната насоченост на лекарите и на дейността, която тя упражняват, се измества и то много сериозно по посока на търговската част. Но това е разговор, който касае принципите на здравеопазването в страната, а не конкретно на нашата болница. Пак казвам, не съм аз най-големият специалист, но се вижда с просто око, че все повече, и това се отнася за всички болници на територията на страната, нещата отиват по посока на финансирането и на това какви средства и по какъв начин трябва да се осигурява здравеопазването. Аз лично смятам, че да,
може би нашия съгражданин е прав, че нещата преминаха определена граница, където Хипократовата клетва и хуманната насоченост на този, на тази високоблагородна професия се измести. Но пак казвам, това не е конкретно за нашия град и не е конкретно, нали, за това, което говорим, за нашите лекари. Друг въпрос, който бих искал да получа отговор на него, това е Червен бряг, ще има ли тем маркет, за който на широко и на дълго се говореше, или няма да има? Публична тайна, аз съм го заявил, че правя необходимите усилия да привлечем една средна европейска или национална търговска верига на територията на Червен бряг. Дали ще бъде тем маркет или някоя друга верига от същия порядък, това е въпрос на разговори. Да, конкретно бяхме поканили тем маркет във връзка с отдаването на закусваната към комплекса Таганрог, да погледнат като подходящо помещение и дали проявяват интерес. От страна на тия маркет в интерес наистина се отзоваха, пратиха даже и група техни специалисти. След направените, нали, проучвания, прегледи, замерване и запознаване с документацията, от техна страна получихме уверение, че Червен бряг по принцип представлява интерес като град от търговска гледна точка и ще бъдем включени в инвестиционната им програма за следващата година. Разбирам, че това е доста обтекаемо определение, но в същото време, както казах, правим необходимото да привлечеме средна или малка търговска верига, без значение, нали, от какъв порядък, тъй че в град Червен бряг да се появи един нормален магазин от търговските вериги. И накрая едно пожелание във връзка с празника на Червен бряг. Хората да се веселят, тъй като празника е това да се веселят, да си дадат сметка откъде и кога е тръгнал Червен бряг и какво е постигал, и че винаги най-добрите резултати в града са постигани, когато живеещите на територията на града са били обединени и са си насочили усилията към решаване проблемите на града и на общината, но да работиме съвместно, общо, в една и съща посока. Винаги в историята на развитие на Червен бряг това са били най-плодотворните години, когато хората са се обединявали и са си решавали проблемите конкретно, а не са чакали някой друг да им ги решава. Така че е хубав празник за всички и нека повече усилия да решаваме проблемите на града. Благодаря за това интервю. Я благодаря.